Здравейте на всички, аз съм Иван и добре дошли в моето ново видео. Днес, както виждате, е време за поредния епизод от нашата кариера с отбор на Челси. В днешния епизод започваме с по-интересните мачове, започваме с мач в Шампионската лига срещу този полски отбор. След това, предстои ни мач срещу отбора на Шеффилд Юнайтед срещу нашия бивш отбор, който най-вероятно ще симулирам. Мач за Карабао Къп, Арсенал, Байер Леверкузен, Лидс, Борнемут и за финал на епизода ще бъде този мач с Сирад, като мачовете, които ще изиграем са този първия срещу Ръкол, срещу Арсенал, Леверкузен и Сосиедад. Всичко останало ще бъде симулирано. Това е просто гаранция. Защото искам просто по възможно най-бързия начин да приключим с тази кариера. А нещата, които нас най-много ни интересуват, по-скоро нещо, което най-много ни интересува в този сезон, ще бъде спечелването на Шампионската лига. Вече имаме висша лига. Така че тя не ни е чак толкова голям приоритет. Това, което обаче трябва да спечелим, за да може това да бъде последния сезон от тази поредица, е Шампионска лига и се надявам да успеем да го направим. Така че да, първата възможност в този матч е за нас Ензо Фернандес. Трябва да започнем своето участие в Шампионската лига по възможно най-добрия начин. Сега Жоао Феликс! Спасяване на вратаря. Шанс сега за контратака. Фермин Лопес. Вижда Кол Палмар и го намира. Кол Палмар. Не можа да се измъкне Кол Палмар. 24-та минута. Шанс сега за този полски отбор. Ръкол или там както се произнася. Не трябва да ги подценяваме изобщо. Шанс за контратака сега. Не се възползвахме от този шанс. Все пак, подаване отново към Жоао Феликс. Ще открие ви голвата си сметка Феликс! Не, много неточно изпълнение на португалеца. Сега 49-та минута, Ензо Фернандес. Фермин Лопес, Кайседо. Страхотен пас към Жоао Феликс. Длъжен да се разпише, Феликс и го прави. В тази 49-та минута Челси излиза напред в резултата. Носителите на миналогодишната Лига Европа започват своята кампания в Шампионската лига по най-добрия начин. И сега отново топката е за Феликс. Жоао Феликс. Вижда Килиан Мбапе. Не можа обаче топката да премине до французина. И сега, 84-та минута. Това е много добра възможност за отбора на Ръкол да направи нещо по-съществено. Евентуално късно попадение от тяхна страна може би ще им гарантира точката. Страхотен шпагат там на Мало Густо и край на този матч. Победа за отбора на Челси благодарение на попадението на Жоао Феликс. Доста скромна победа, но все пак запазихме чиста мрежа и си взехме 3 точки, така че да ви ще бием с 3 на 0 и с 1 на 0 е същото. И сега, предстои ни матч срещу отбора на Шеффилд Юнайтед. Ахмед Кодич, Коли Луни на вратата, Норингтън Дейвис, Богъл, Винисио Солзар, Бластър, Симане, Майлс, Минчев и Брелстър. Доста интересен отбор има определено отбора на Шеффилд. Сега не знам дали да ги подценя или не чак толкова. Имат само загуби от началото на сезона. Но въпреки това ще заложа на един доста солиден отбор. Защото на нас не трябва 3 точки във всеки случай. Да видим с този отбор ще успеем и да победим отбора на Шеффилд. Правим го, 2 гола на Килиан Мбапе. Ни носят 3 точки срещу отбора на Шеффилд при това гостуване. Матч сега срещу отбора на Суиндън Таун. Суиндън Таун, ако не се бъркам, са и в 4-та и в 3-та лига на английския футбол, т.е. са по-слабичък отбор и можем да си позволим да направим някакви промени. По-големи промени по-скоро. Шолоба и Дан Аксел Десеси ще стартират. Така, Джеймс. Тук ще бъде Льюис Хол. И да не прекаляваме чак толкова с слабането на този отбор, защото може да ни изненада доста неприятно. Задържави се ни чак до дуспите, но все пак сме се взели матча, гол на Кол Палмър ни носи победата. Ливърпул са елиминирани от Карабао Къп, видях, с 1-2 са загубили от някакъв много слаб отбор. Нека видим
От кой отбор наистина са отпаднали? От Бъртън Албион, които и да сте. Уест Хъм отпада. Ротърдам Юнайтед също отпада. Вие си Юнайтед отпадат. Някой по-голям отбор, който да е отпаднал, също има ли? Арсенал отпада. И като цяло за сега с това. И като казахме Арсенал, сега е време за именно нашия матч с тях. Домакин сме на артилеристите. Те са на първата позиция към временното класиране. В временното класиране по-скоро. Така. Ето по този начин ще изглежда нашия стартов състав. Предполагам, ще успеем да вземем 3 точки и поне стадион да е така, така че да. Време да започнем с мача. Ако не вземем 30 точки, поне равенство, айде. И на равенство ще се радваме. Знам, че казах, че Висшата лига не ни е приоритет през този сезон, но това не значи, че няма да я приемем по най-добрия начин, нали, ако я спечелим. Много бих се радвал, ако я спечелим. Извинявам се за качеството, малко съм понастинал, но трябва да записвам видеа, защото този канал, меко казано, ще умре, ако не качвам видеа. Така че да, Бен Чилуел. Центрирана топка за Кивион, не стана, Кайседо. Връща топката, Мбапе, 1 на 0! Още в третата минута отбора на Челси успява да открие резултата. Гол майстор Кивиан Мбапе. Страхотно начало на този двубой за нас. Просто когато имаш толкова добър футболист като Кивиан Мбапе, няма как да не бележи голове. И то много голове. И сега отново Мбапе. Загуби топката там французина. И сега шанс за Арсенал. Габриел Жезус. Ще успее ли да преодолее Марк Гуехи? Отговорът е да. Не успя обаче да направи нищо по-съществено след това. Деклан Райс. Отново Жезус. Шут на Жезус. Спасяване на Ян Облак. И сега шанс за контрадействие. Добре, не се възползвахме от тях. Сега обаче още една атака за нас. Тя идва в 42-та минута. Ензо Фернандес. За Мбапе. Фернандес. Хакан Чалхано го за Феликс. Изстрел на Жоао Феликс. Спасяване на Рамсдейл. Деклан Райс. Минутата е 47-ма. Намира Йодегард. Жезус. Габриел Жезус. Стреля Габриел Жезус и с това страхотна намеса на Ян Облак. Статично положение сега за отбора на артилеристите. Йодегард най-вероятно ще вкара топката в наказателното поле. Да видим. Точно това направи капитана на Арсенал. След това обаче не се достигна до нищо по-опасно за тях. Шанс сега за нас да довършим матча. Минутата е 87-ма. Кивиан. Стреля Кивиан Мбапе, спасяване на Рамсдейл. Последен съдийски сигнал. И официално Челси успява да победи Арсенал. Благодарение на попадението на Кивиан. И напълно заслужено си взехме 3 точки. Сега, време е за матча ни с отбора на Байер Леверкузен. Това ще бъде вече наистина тежък матч. Всички знаем Леверкузен в каква форма се намират в физическия живот. 40 и кусор мача без загуба. Все пак, това не е като физическия живот, все пак, нали, но не трябва да ги подценяваме даже изобщо. Да видим, при това гостуваме на Леверкузен. Доста труден мач ни очаква. Но да видим. Време е за първия съдийски сигнал за този матч. Първият съдийски сигнал, чакайте, че не мога да говоря просто. Не знам как се чувам в момента на микрофона, дали се чувам по-гадно, смисъл, защото гласа ми е паднал, но колко толкова. Сега, Таки Кубо. Намира Жоао Феликс. Той обаче не може да стреля. Корнер за отбора на Байер Леверкузен. Гранит Джака. Ще го изпълни.
Никак не е лошо изпълнение. Изстрел там с глава не затрудни Янобък обаче този изстрел. Сега подаване към Жоао Феликс. Ще успее ли да стигне до тази топка? Феликс прави го. Какво направи след това обаче Жоао Феликс? Как ти де? 59-та минута. Мбапе. Задържа топката Кириан и успя да подаде към Кубо, той обаче не можа да си спре топката. 65-та минута, още една възможност за нас. Конър Галахър е влязъл в игра. Какво беше това подаване от страна на Конър Галахър? 72-та минута. Шанс за Леверкузен. Хофман. Към Пао Дибала. Дибала и Анхел Корея са се присъединили към отбора на Леверкузен. Интересни трансфери бих казал. Страхотен изстрел там и спасяване на Янобък. Фернандес. За Кивиан. По-бърз е Кивиан Бапе от Тапсоба. И успява да го преодолее. Подаване там. Феликс! Какъв пропуск на Жоао Феликс. И дуспа за отбора на Леверкузен. Пао Дибала срещу Янобък. Ако Дибала реализира, най-вероятно ще донесе и 30 точки на своя отбор. Прави го. Последен статистически сигнал. Загуба от отбора на Леверкузен. Доста труден матч определено. Не си вкарахме положенията. Ако Феликс беше вкарал, можеше поне да е равен. Но не го направи. И първа загуба за нас в Шампионска лига през тази кампания. Сега. Предстоят ни не чак толкова трудни матчове във висшата лига. Смятам да дам шанс на Джордже Петрович да изиграе тези два матча. Фана. Фермин Лопес ще стартира. Микайло Мудрик, Феликс и Кол Палмър ще ни водят нападението. И печелим матч с 2 на 1. Жоао Феликс и Кол Палмър са се разписали за нас. Матч сега с отбор на Борнемут. Ако не друго, поне във висшата лига си оправихме формата. Нека видим на кое място сме в момента. Намираме се на 6-то място. И сме на колко точки от върха? На 5 точки. Като ние сме единствен отбор, който е победил Арсенал през тази кампания. Бен Чилуел е с картон за този матч, така че няма да може да играе добре. Харман Доброя, да му дам и шанс за този матч, по-скоро не. Таки Куба ще стартира. Петрович, както казах, Мбапе. И ето по този начин ще излезем срещу отбора на Борнемут. И ги побеждаваме с 3 на 2. Конър Галахър, Кивиан Мбапе и Жоао Феликс ни носят 3 точки. Труден матч е бил определено. Е бил по-скоро определено, но важното е, че сме го спечелили. Имаме някой контузен. Само за 6 дни Маргуеки, така че не е нещо кой знае колко тежко. Това обаче значи, че ще пропусне матча? Да. Това значи, че този матч с Сосиедад ще го пропусне. Добре, има кой да играе. Поне на тази позиция разполагаме с доста футболисти. Така. Янобък този път се завръща обаче в стартовия състав. В толкова важен матч няма как да дам шанс на Петрович, съжалявам. За което. Излизаме с тези екипи и да, да видим. Това ще бъде последният ни матч за този епизод. По-скоро последният матч, който ще изиграем. Следващия матч не видях срещу кой отбор е. Но най-вероятно ще го симулираме. Дори да е срещу някой грант. И тогава ще приключим с епизода. Така че да. Да видим сега какво ще направим. Трябва да се фокусираме и да спечелим този матч на всяка цена. Страхотен пас към Жоао Феликс. Обладява стопката. Стреля Феликс 1 на 0. В 6-та минута Жоао Феликс открива резултата. Безкомпромисно изпълнение от страна на португалската суперзвезда. Знае как да вкарва голове определено. Дано продължи да го прави. Сега так Кубо. Срещу бившия си отбор страхотно центриране към Джеймс. Не може той да отиграе по по-опасен начин топката. Сега го направи блокиран изстрел. Още един изстрел и спасяване. Атаката обаче не е свършила. Кубо. Изстрел на Кубо, блокиран.
53-та минута сега. Страхотен пас към Жоао Феликс. Той вижда Таки Кубо и го намира веднага. Стреля Кубо, спасяване! Не бе чак толкова да вече отиснете Таки Кубо. Сега това е много добра възможност за Сосиедад. Данжума. Измъква се Данжума и стревя и е безкомпромисен. В 62-та минута Сосиедад изравняват. Трябва да и вкараме кикъв сега, ако искаме да си върнем аванс. Кубо. Задържа топката Таки Кубо. Фернандес. Намира Мао Густо. Отново Ендо Фернандес. За Таки Кубо дуспа! Все пак има шанс да си върнем аванса. Кирян Мбапе ще изпълни тази дуспа. Бъдете сигурни в това. Стреля Кирян и е безкомпромисен. В 63-та минута си връщаме аванса в този матч. Кирян Мбапе се разписва от дуспата. И след това играта ни дава още една дуспа. Дали отново да бъде Кирян обаче изпълнителя. По-скоро ще я дадем на Феликс. Стреля Жоао Феликс и той е безкомпромисен. И мисля, че ето в този момент вече всичко приключи в този матч. Челси ще спечели тази среща със сигурност. Съмнявам се за ново време Сосиедад да ни вкарат 2 гола. Последна възможност в този матч. Микел Ойарсабал. Едва ли ще опита директен обстрел към вратата, точно така. Центриране облако ви и край на матча. Победа за отбора на Челси с 3 на 1 се беше отбора на Реал Сосиедад. Да, дадоха ни 2 дуспи. Но това нас не ни интересува, дава ни играта, вкарахме си ги и си спечелихме матча. Сега този последен матч ще го симулираме и приключваме. Също Астън Вила е този последен матч, добре. Таки Кубо ще стартира, разбира се. Падиашил също. Да видим как ще завършим този последен матч за епизода. Симулираме един на един, добре. Та да, пичове, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да ударите по един лайк, да се абонирате към банката. Ако следващото не сте го направили, разбира се. И да, ще се видим в следващото видео. Чао!